Поредния завършен прекрасен проект. В село Равно поле направихме едно прекрасно хале, направихме плочките, санитарните помещения, шпакловките, боядисването, ъглите, абсолютно всичко. Искам да видите как работим ние от Energy House, защото общо взето всички много се хвалят колко са добри и колко са известни, но все пак хубаво е и да показват някакви неща, които правят. Остава една последно водичка и парцалче на плочките, да видите техната красота. Гледайте за какво става дума. Energy House ЕООД. 25 години изпълняваме най-отговорните и сложни изпълнения от гледна точка на фасади, вътрешни шпакловки, боядисване, настилки, камък, клинкер и каквото се сетите. Може да се свържете с нас на 0885 288 217. Телефонът, който 25 години не беше променен и на който телефон винаги има човек, който да ви отговори. Благодарим ви за доверието.